Мал шанс за Боте Братца по време на първия кръг при елитната Ю-15. Въпреки солидната си игра, момчетата на Лукан Луканов отстъпиха на Лудогорец с 0 на 2. Домакините се бориха мъжки и дори на няколко пъти поставиха гости на тръни, като в 19-та минута страхотна комбинация между Кристиян Йотов и Мартин Монков завърши с удар на Алекс Коларов на сантиметри от вратата. До края на първата част вратарят Любомир Василев на три пъти спаси опасни изстрели, но в 34-та минута с шут от 25 метра капитана Несим Салим се разписа за 0 на 1. През второто полувреме разградчани останаха с човек по-малко на терена, след като Салим получи червен картон заради удар с лакъда в лицето на капитана Пламен Спасов. Последваха няколко добри възможности за ботевци, докато в 65-та минута грешка в защитата позволи на Петко Петков да удвои аванса за крайния 0 на 2. Развитието на момчетата, родени 2004-2005 година, обаче те първа предстои. Следващата официална среща от първенството е в Стара Загора с Берое.